Елате в Германос, открийте коледната магия. Изберете с основната програма на Global новият симпатичен Motorola T190, само за 130 лева и 80 стотинки с ДДС. Или малкият Telit GM822, само за 119 лева с ДДС. И още, всеки нов абонат на Global получава подарък – 120 безплатни минути. Германос – основен търговски представител на Global. Верига магазини Германос – вашата връзка с технологията.